Нагли, ама нагли до безобразие. Пускат ни реклами за това, че еврото няма да бъде основна причина за осезаемо, забележете, поскъпване. За един министър или депутат, който получава 10 000 лева заплата на месец, нито едно поскъпване не е осезаемо. А това, че немското масло, което ни го продават като алкохол на цар Киро едно време, една марка в 5 различни опаковки, от 6-7 лева или на промоция 4,50, от миналата седмица по 10 лева, не е осезаемо. И то при положение, че нито горивата, нито енергията са се повишили, нито пък съм чул да са вдигнали заплатите на кравите. Паралелно с това всички новинарски емисии на националните телевизии са се превърнали в рекламен блок на търговските вериги да ни убеждават колко ще ни е ефтина трапезата за Великден. Яйцата, които стандартно са 4,50 за 10 броя, сега ще бъдат по 2,99 и те ще ни предоставят милиони бройки от тях. Може би благородно от тяхна страна са решили да ни продават на загуба. Дълбоко обаче се съмнявам в това. Бойкотите отминаха, грабежа продължава. Кучетата си лаят, кервана с парите върви. Върви само че в посока на запад.